Заговорихме с моите музикални гости днес. Видяхте ги от началото на предаването на Невен и Александър. Време е да видим какво ще ни кажат. Ама ние вече започнахме да си говорим с теб. Защото бях прочела едно интервю, че в първи и втори клас си била в хор, в Лом, но се оказа, че не си родена там. Не, не съм родена. Съм в София всъщност. Родителите ми са лекари по професия, но и двамата са музиканти. Майка ми е акордионист, да, баща ми е тромпетист и китарист, но като лекари ги разпределят заедно в един град малък до Лом. И в този град няма къде едно малко дете да учи. Та до втори клас всъщност, защото аз съм хванала предишната политическа система и бях там. Да. И след това вече се върнахме насам към София. Но това, което разбрах за теб е, че от самото начало се занимаваш с музика, пианото ти е било изключително любимо. Така някакси си се хвърлила върху този инструмент, както се казва. О, да. Със сигурност се хвърлих и исках всъщност да стана първо пианист. Пианист. В живота обаче се случват едни неща, които преориентират посоките. Аз си мисля, че е за добре, защото пък пеенето ме изразява по много специфичен начин и особено музиката, с която се занимавам последните 15 години. Джаз. Прекрасно звучи. Прекрасно звучите и двамата. След малко, Александър, ще включим и теб в разговора. Ти обаче, като че ли започваш да се занимаваш късно с пеене, или поне това споделяш, да, на 17 години. Да. Защо да е късно? Ми късно е по принцип, защото сега като вокален и музикален педагог, защото работя и това, в по-ранната възраст много неща се изчистват посредством пеенето. Тоест, грешките, които може да допуснеш, които могат да ти станат като... научаваш се на певческо дишане много по-рано, то става съвсем естествен процес. Тези логопедични специфики, да ги наречем, също се изчистват. Придобива се една увереност в комуникацията с хората и в начина, по който стоиш, когато говориш с тях. Тоест, жестомимичен език... Вече не си говориш като преподавател. Се овладява, да. И това всъщност прави един изпълнител, защото пеенето не е самостоятелно. Изпълнителя на сцена е доста комплексна дейност и доста така еродирана фигура. Като гледах вас двамата, между другото, на нашата сцена, това, което ти казваш, изпълнителят на сцена е нещо много комплексно, много зависи и човека, който е до теб. Факт. Това е във всяко едно нещо. Наистина е така. Аз ви го казвам и от опит. Нашата съвместна работа с Стефан по същия начин. Трябва да имаш добър партньор до себе си на сцена, дори пред телевизионния екран. Няма значение къде. Вие двамата как се намерихте, как се сработихте? Срещнахме се за първ път в Корея. Южна Корея. Подчертавам. Работихме в различни групи. Аз водих една банда, както се казва, един Диксиленд оркестър петима. И работихме там 4 години в един голям такъв културно-веселителен парк. А Невен дойде с една млада рок-група. Рокаджика тогава. Да, много сериозно. Но там всъщност заставаше всеки път пред нас, слушаше. И просто нещата станаха естествено след това. След това се връщате от Корея тук или пък продължавате всъщност там? Всъщност пътувахме много по света. Всъщност от тогава, повече от 10 години, може би ще станат. Южна Корея, Турция, Германия, Сингапур, това е за нея, между другото Гърция, Марокко, американски круизи също така, в Кувейт. Да изброявам ли още? Не, не е необходимо. Ще кажа, че когато се върнахме от Южна Корея, не продължихме пътя си музикантския заедно. Това стана в последствие. Аз си постранствах и си поработих в други стилове, така да кажем около 2 години. След което наистина един от колегите музиканти ми каза: виж сега, твоята музика е джаз. Да. Всичко е чудесно, но просто тя те изразява най-много. Представи да експериментираш вече. Да, иди си там, където трябва, иди си у дома. И така всъщност започна нашата съвместна дейност. И заедно доста сме обикаляли света, но от 2018 по някакви неведоми пътища, енергийни такива. Просто аз взех решение, че искам за мъничко да остана в България, да направя някакви също неща. Да, аз реших, че... Ти си постранствал. Да, всъщност аз работя от 97 година в чужбина и в един момент стана така, че хората в България, колегите с които работят, джаз музиканти, първото, което ме питат, когато ме видят, казват: а кога ще заминаваш пак? И това е доста така ограничаващо възможностите ти тук да се реализираш. И решихме, че в край на краищата е време и тук да
да поработим постоянно и продължително. И дори, колкото и да е странно, в тези две трудни години постигнахме доста неща, открихме много неща, които само тук мога да се направя. Супер звучи това. Знаете ли защо? Защото като че ли всеки говори навън колко големи възможности има. Само да искаш, само да можеш. Те някакси така стоят и те чакат на съседния ъгъл. Да, има. Въпросът е какво точно целиш да постигнеш. Нали? Едно е да постигнеш, да натрупаш някакви финансови средства или някъде да останеш за постоянно, да чакаш до пенсия. Друго е да искаш да се реализираш и да останеш известен и популярен и търсен изпълнител. И да правиш това, което в крайна сметка точно ти е така, тук точно на това, което на искаме да правим. Да. Децата кога се появиха въобще педагогиката? Аз винаги съм имала това влечение. Едната от моите преподавателки по вокално майсторство е Стефка Уникян, но нейната сестра всъщност е тази, която ми каза един ден, цитирам, сестро, някои сме родени за учители. Да. Не го взех тогава под внимание, но то съм много иде. Преподавала съм, когато съм била в чужбина, давала съм съвети на колеги. Да, знам, че там си била в арт школа или нещо да, подобно. Да, точно така. И вече тук, като си дойдох, пак така по покана на един мой колега музикант, започнах да се занимавам с първа възрастова група като преподавател в частно музикално училище и работех с 22 деца. 20 ги виждах два пъти в седмицата, индивидуални занимания. Много ми хареса. И сега вече продължавам в друга музикална школа и с всякаква възрастова група. И е много удовлетворяващо. Много раздаващо се, но пък и много удовлетворяващо. Първият ти музикален педагог, доколкото знам, от музикалния театър. Това е първата певица, която съм видяла на сцена. И първата певица. Донка Шишмандова на 5 години бях. Като че ли тя наистина така... тя те води в пеенето? Много. Много, да. Много. Тя ме учеше уроците при нея, не бяха просто по вокално изкуство и да се подготвим за академията. И при нея уроците бяха как да се държим, как да пием чай, как да пазаруваме, как да говорим с хората на пазара на сергията за зеленчуци или за плодове, как да си изберем подходяща дреха, как да кръстосаме краката си, ако искаме. Всичкото това беше много комплексно. Това се замисли веднага кръстоса. Комплексно. Разкошен преподавател. Аз мисля, че така трябва да се случват нещата и някакси неусетно следвам този път. И сега един последен въпрос. След като и двамата сте били много дълго време в чужбина, обикалили сте колко ли не страни, какво виждате тук в България? Как ви се струват нещата? На къде върви тази лодка? Много е така различна позицията, която може да вземе всеки, който бъде попитан. Сравнение с много други, прощавай, че те прекъсвам. Сравнение с много други уж по-развити страни. Интересното е, че тук в България този музикален живот, който ние водим, джазовите събития са много по-интензивни. Много повече места има, на които да се свири. Но това от позицията на странстваш човек ли ме? Да, именно, да кажем... Да кажем в Сингапур, където е страхотно място, просто според мен върха на цивилизацията. Има само два джаз клуба, в които може да се свири. И се чака с месеци да ти дойде мястото. Да, заред. В Западна Европа, да кажем, трудно може да се доредиш, ако не си някаква голяма звезда, знаменитост. Докато тук... специално в София, в Пловдив, в Велико Търново, в Плевен, в Варна, в Бургас, в Русе. Има места, където може да свири, ако човек е достатъчно организиран и сам се така нагърва със своя менеджмент и пиар, може да си осигурява за напред поне месец-два напред участие. Всъщност в ерата на комуникацията и на тези социални мрежи, те трябва да не само телефона да разглеждаме кой какво е публикувал, ами да ги използваме по предназначение. Тоест да общуваме чрез тях. И аз наистина в последните години, тоест откакто съм си тук, мога да кажа, че има сцена за всички стилове музика, които съществуват в България. Има сцена за всички изпълнители, за всички колеги. Има място за всички под слънцето. Има и за джаз музиканти, мънички формации, големи формации. Нещата за мен са хубави и са добри. Независимо от COVID. Да завършим така този разговор и въобще предаването. Много ви благодаря, че бяхте наши музикални гости днес.